И сякат малко по-прост, да ви обясня по малко по-прост начин как се броят гласовете. Отваря се кутията, изключват се недействителните бюлетини, защото те са недействителни, попълнени са неправомерно или на тях пише само Левски, Кур, Долесавич и други такива. И после преброяват всички останали гласове с изключение на тези по член 279 алинея 1.6 не подкрепям никого. Значи махат недействителните бюлетини, после броят всички останали, изключвайки не подкрепям никого. Аз ли съм кавал? Че в такъв случай каква е разликата между недействителния вот и не подкрепям никого? Не подкрепям никого не влиза в числото за определяне на районната избирателна квота и в излъчването на мандатите. И накрая като теглим чертата с не подкрепям никого, в действителност не подкрепяш никого. Но гласът ти не се брои за определяне на квотата и като теглиш чертата отива в кофата. Гениално! Нещо като държавната ни администрация. Там е, ама нищо не прави. Не подкрепяш никого! Има един човек, който може да подкрепиш. Мен. Последвай, харесай. Също тази кутийка не подкрепям никого би било логично да се прекръсти на не участвам в изборите и за да може човек да я маркира, трябва да отиде на изборите, да влезе в параванчето или на машината, да си отвори бюлетинката и да маркира, че не участва в изборите и да гласува, че не е гласувал. Следите ли мисълта? Народ, който вярва, че 20 годишна кола е на 180 000 км, не може да го излага на избори. Ей, де факто и де юре няма разлика дали ще гласуваш не подкрепям никого или просто ще останеш къща на дивана и няма да отидеш да гласуваш. Все едно да отидеш в Kaufland и нищо да не си купиш. Само амортизираш вратите и трябва да се чисти след тебе. Въпросът е защо аз не знаех какво означава не подкрепям никого. Защо масово хората не знаят какво означава не подкрепям никого? Защо елементарен Google Search не ти помага да разбереш какво означава не подкрепям никого? И защо трябваше да издиря адвокат, който се занимава с конституционно право, за да ми държи половин час лекция и аз аджеба да разбера, че не подкрепям никого, всъщност нищо не означава. А на предните избори 64 000 човека са гласували така. Чудно ми е какъв процент от тях са ровили в изборния кодекс. Дали знаете, че това, което правят всъщност има нулево значение? Чакай де, не би ли следвало да има някаква разлика между адекватно попълнен глас, независимо, че не подкрепям никого, и изписване на 3 букви на бюлетината? Здравата логика показва, че би било адекватно хората, които гласуват в кутийката не подкрепям никого, техния глас да се брои за определение на 4% бариера за влизане. Но не и за разпределението на мандатите, защото те искат да не подкрепят никого. Така в действителност не подкрепям никого няма да подкрепи никого, но ще има някакво значение. Но точки 4.4, 4.4.1 и 4.4.2 от методиката за определение резултатите от гласуване и разпределение на мандатите при избори за народни представители от изборния кодекс ни показват, че това не е така. Имаше един вид. Ало, слепия, ти направо си ме беше. Въобще не съм видял. И като дръпнем чертата, 80% гласуват за парламентарно представените партии, 4% гласуват не подкрепям никого, 3% недействителни, защото са написали Лепа Брена или някой ги е маснал с мастилци там, за да ги девалидизира. Общо 7% отиват в кофата и остават примерно едни 10-15% за партии под бариерата на влизане, които гласове се разпределят пропорционално спрямо изборните резултати на тези, които влизат. Както вече споменах, храниш първи. Една проста сметка, 300 000 гласа няма отиват за партии, които са под бариерата и няма да влязат. Първият с резултат 25%, което означава, че моментално си добавя 75 000 гласа към резултата. 30 на партии на всички избори. 710 милиона е струвало това, делено на 6 милиона население. Всеки от нас е дал по 120 лева за избори последните няколко години. Баси. С тези пари можех да си купя дубайски шоколад.